Моля ви през следващите поне още две недели да препрочитате глава 10-та. Тя може би е една от най-важните в евреи, където той прави автор вдъхновен от Бог, дава най-голямата яснота относно вярата ни, спасението и, ни и личността на нашия Спасител. Нека да прочетеме от стих 8 като каза първо жертви и приноси и се изгаряния и приноси за грях не си поискал, нито са ти угодни, които впрочем се принася според закона, после каза ето да дойдох да изпълня волята ти. Това означава, той отмахна първото, за да постанови второто. С тази воля ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги. И всеки свещеник, като стои и служи всеки ден, принася много пъти същите жертви, които никога не могат да отмахнат грехове. Но той, като принесе една жертва за греховете, седна за винаги от дясно на Бога и от тогава насам чака, докато се положат враговете му за негово подножие. Защото с един принос – той усъвършенствал за винаги които се освещават. А и Святия Дух ни свидетелства за това, защото след като е казал «Ето завета, който ще направя с тях, след онези дни, казва Господ, ще положа законите си в сърцата им, ще ги напиша в умовете им, прибавя и греховете им и беззаконията им няма да помня вече». А където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. Бъде благословено Божието сол. Може да седните, мили братя и, и сестри. Отново ще припомним последния път какво говорихме относно личността на, на Исус Христос, че имам един достоен Спасител. И причините бяха няколко. Първата е, че той е с божествен происход. Защо е важно да е с божествен происход? Защото проблема не е между мене и съседа. Проблемът е между мене и Бога. И за да може този проблем да бъде решен, моя спасител трябваше да бъде с божествен происход. Обаче проблема е между мене, човека и Бога, затова той е и с човешки происход, за да може да бъде съвършеният посредник между мене и Бог. Един, както казва книгата Йов, който да може да сложи ръка на моето рамо и на Божието рамо и да напъ и да напомири. Единственият, който може да направи това, е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Затова ние казваме го човека Христос. И бидейки човек, той бе изкушаван като всеки един от нас. Библията казва, с болести ни не са товари, с греховете ни са натовари. Той много добре знае нещата, през които ние минаваме, нещата, с които ние страдаме. Той ги знае в Съвършена пълнота. Ние сме година за година, ден след ден, ни, не знаем следващия ден по-добър ли ще бъде или по-лош ще бъде по отношение на страданието ни, по отношение на грековете ни и тия неща. Той се натовари наведнъж с всички. Как става това? Това е божествено нещо. И стигна до момент, където каза, ако е възможно тая чаша да ни я пие, обаче не както аз искам, а каквато е Твоята воля, Господи. И той отиде на кръста и понесе нашите греховета. Той много добре знае, мили братко и сестро, през какво минаваш затова. Той стана и човек, за да може да бъде абсолютен спасител, който може да състрадава с тебе и с мене. Все още което научихме, че той е предсказан още от самото начало. Когато Адам и Ева съгрешава, спомняте си, Господ каза на. На змията каза, че от жената ще дойде един, който ще ти смачка главата. Ти ще му охапиш петата, но той ще ти смачка главата. Буквално от третата страница на Библията ние имаме а, обещанието за един Спасител. И той е предсказан с течение на време, с течение на години и такива неща. И последното, което е много важно, той доброволно се отдаде да върши Божията воля. И това е частта, където няма човек, който може да го прави това нещо. Абсолютно да загърбиш своето си аз и да се посветиш изцяло на Бог до степен, че Исус казва думите, които аз говоря, не са мои. На отеца. Дойдох да върша не моята воля, а волята на онзи, който ме е пратил. И той го е правил доброволно. И това е много важно. Носи една надежда и една радостта. Твоето и моето спасение е страшно специално нещо. Божия син трябваше да влезе във времето и пространството. Да знае какво е да си ограничен. Иначе той е навсякъде, по всяко едно време. Но изведнъж той трябваше да се ограничи в Галилея, в област Палестина. И така да бъде. Този, който не познаваше старение, трябваше да израства. Беше от малко дете, стана възрастен. Този, който не познаваше болка, който не познаваше нищо, го спукаха от бой, ако стечели Евангелията. И всичко това е заради тебе и заради мене. И, и, е малко странно, когато на такова спасение, при такъв спасител някой вземе и си каже, ама аз трябва да правя нещо, за да добавя към, към това спасение. Защото в българина знай, безплатен обяд няма. Освен ако Бог не ти го дава. Спасение, освен ако Бог не ти го дава. И това е много важно да го осъзнаем. Единственото, безплатно, свободно нещо, което го приемаме с чиста съвест, като подарък, е това, което Бог ни дава спасението. Ако ние трябваше да си изработим нашето спасение, никой нямаше да успее. Ако Бог го беше изработил до 99,99% ,99%, и ние трябваше да изработим 0,001% пак щяхме да го загубим. Това е много важно да го осъзнаем. Защо? Защото сме в немощ. Телата ни, умовете ни, психиката ни, абсолютно всичко е покварено, размазано от греха. И ние го виждаме. Грешни мисли, грешни намерения. Може добро да правиш, но намерението ти, причината да го правиш е грешна. Бог е толкова детайлен. За Твоето и Моето спасение изпрати перфектния Спасител. Ако Ти трябва да си изработваш Твоето спасение, Ти трябва да бъдеш перфектен като Спасителя. Кой може да е такъв? Никой. Няма такива хора. Затова нашето спасение е дар от Бога. И когато осъзнаем колко велик е Той Спасител, Миналият път започнахме да изучаваме какви са а, благословенията, които носи факта, че Бог те спасява. Защото ако ти в твоя ум решиш, че ти се спасяваш с твоите си добри дела, нито едно от тия благословения не са валидни за тебе. Първото, на което обърнахме внимание, беше, че в него имаме пълна свобода. Когато човек реши да се спасява с себе си, той си измисля някаква религия. Може да е някаква смесица християнство и такива работи, но почва. Трябва да правиш това, трябва да правиш това, трябва да правиш това, трябва да правиш това. И като ги направиш, накрая какво идва в тебе? Гордост. Да, ти казваш, то не е гордост, то е задоволство. Да, ма казваш ли слава на Бога, че ме спаси? Не. Казваш, аз направих тия работи. Е, имаше една система, която Бог беше установил, за да държи хората Постоянно да, да, да ни им избият балансите в злото, това беше закона на Стария Завет, правилата, които са, и книгата Евреи казва, че Исус Христос премахва първото старозаветния закон и постановява второто. Защо обърнете внимание, казва следното: като каза първо жертви, приноси и изгарения и приноси за грях не си поискал, нито са ти угодни и в скоби обяснява. Които впрочем се принасят според закона. Т.е. закона, което правиш, то не е нещо, което води до твоето спасение. То те ограничава да не избиеш извън баланс в своя си живот, в злото да тръгнеш. Затова идва Христос. Той отмахва първото, за да постанови второто. Тоест ти, и аз, мили, братко и сестро, сме напълно свободни по отношение на. Изработване на нашето спасение. Какво правим ние? Приемаме спасението като дар от Бога и после цял живот се опитваме да се отплатим на Бога. А такава ни е културата. Някой като ти направи някаква услуга, ти правиш всичко възможно да му върнеш тази услуга. Веднъж бяхме на гости в една църква и пастира искаше да ни плати пътните ни. Казахме, ама няма нужда ние го правим от сърце и с благодат, благодат, която Господ ни е дал като подарък за тебе, за твоето служение. Той казва, ама тогава пък ще ме държи ти отговорен. Ама викам, братко, ти проповядваш за благодат постоянно и когато някой иска да ти покаже благодат, ти не можеш да я приемеш. И това е в нашия живот. Бог ни е дал велико спасение. Направил е всичко възможно. Това толкова сложна материя, връзката с Бог да бъде възстановена, Бог го е направил и ние си казваме: Аз сега трябва да се отплатя на Бог. Бог не иска да му се отплащаш. Бог иска да го възлюбиш. Коя е първата заповед в закона? Спомняте ли си, питаха Исус? Да възлюбиш Господа, твоя Бог. С цялото си естество, с силата си, с ума си, с абсолютно всяка една част в Тебе. Та, когато ни говорим за това велико спасение, не означава, че нямаме отговорност, но тя не е да се отплатим на Бог за това, което е направил за нас, тя е да го възлюбим повече и повече. И това е трудното в нашия живот, защото ние не можем да обичаме. Дори в нашите бракове, голям процент от взаимоотношението ни е танто за тун. Ако ти правиш това, я ще правя това. Ако ти ме уважаваш, я ще те обичам. Затова, когато дидва час в брака, се казва много точно и ясно. Мъже, обичайте жените си, както Христос възлюби църквата. Христос не очакваше църквата да се измие, да се очисти, да си махне бръчките, да стане перфектна и тия работи. Христос дойде, деца вика, без да го пита църквата, дойде и умря за нея. И затова текста продължава, както Христос възлюби църквата, като даде себе си за нея, за да я представи пред себе си непорочна, без петно, без бръчка. Христос прави това нещо. И когато християнски брак трябва да е основан на нещо, то трябва да е Христос. Затова на мъжа му се казва, ти обичаш жена си, както Христос възлюби църквата. На жената се казва, ти почиташ съпруга си като служба към Господа. Отново, референцията, коя е обичай като Исус, почитай заради Господа. Винаги центъра е Исус Христос в нашия живот, дори и в брака. Възлюбия нея, защото Господ е възлюбил. Почитай го и го обичай, защото Господ е възлюбил. Та ние не се отплащаме на Бог. Ние го възлюбваме. И това е трудната част. Това е как да кажа, 99% от цялото християнство. Защото света около нас е свикнал услуга за услуга. Око за око, зъб за зъб, нали в позитивния смисъл да го, да го обърнем. А смисълът е корено различен, ми брата и сестри. При нашето спасение Бог го прави, за да го възлюбим. Исус казва, ако ме обичате... Ще пазите моите заповеди. Не ако ме почитате, не ако за да ми се отблагодарите, а ако ме обичате. Обращайте внимание колко интимна връзка иска Бог да има с всеки един от нас. Колко близка връзка иска Спасителя да има с всеки един от нас. Защото ако почиташ, ти отиваш, кимваш глава и си отиваш. Предния път го казахме. Идваме на църква, не знаем защо сме дошли, но казваме, Господи, аз бях на църква. Дали ти беше на църква или не, не знам, но аз бях на църква, аз изпълних това, което трябваше да изпълна при моето задължение към тебе. Или ти отиваш на църква и казваш, там е Божия народ. Там са братите ми и сестрите от случая Казанлък, които Господ е докостал, които Господ е спасил, на които Господ е показвал милостта, милостта си, благостта си, както и на мене, Ма това е най-хубавото място, където мога да бъда в Божието присъствие сред братята и сестрите. И когато ти отиваш там и знаеш словото, че той е обещал където са двама или трима събрани в мое име, аз съм там сред тях, ти идваш на църква, защото Бог е тук. И това променя фокуса ти изцяло. Ти не отиваш за да правиш точки, ти не отиваш за да се отблагодаряваш, ти не отиваш за други неща. Ти отиваш защото има един, който те е възлюбил. Та първото нещо е, ние сме напълно свободни за винаги да имаме достъп до Бога чрез Исус Христос. Без Христос връщаме се обратно към закони, към ритуали, към традиции, към чувство за вина, към чувство за недостатъчност. Ако вашият живот е основан на момент, в който е основан, връзката ви с Бог е основана на отплащане, един от белезите е, всеки път, когато ви се случи нещо, първата ви мисъл е, къде съгреших. Защото във вашия ум, Бог е един, който е се пръчка и само чака да сбъркате и веднага във шляпва. Някой път е голям шамар, някой път е малък шамар. Когато човек, който е спасен от Бога, възлюбен от Бога, и иска да обича Бога и минава през трудност, той знае, че татко е този, който е допуснал това страдание в живота му и пита, какво искаш да науча? На какво искаш да ме научиш, Господи? Разбирате разликата каква е? Ако ваше живот е отплащане на Бог за неговата добрина и всеки път като страдате, вашето питане ще бъде, леле, къде се греших, че трябваше пръчката да падне върху мене, ако вие сте приели Божията прошка и търсите Божието лице и го възлюбвате, когато дойде труден момент в живота, вие ще кажете, Господи, на какво искаш да ме научиш? Защото, ти ще знаеш, че Словото казва, че всичко през което ние минаваме, Бог ни дава силата да го изкараме, за да станем по-добри и по-силни във вярата. Но това се приема само, когато осъзнаеш, че спасението ти е по благодат, която е дар от Бога. Ако е тръгваш да се отплащаш на Бог, винаги ще има някакъв страх вътре в тебе. Второто нещо, на което обърнахме внимание, беше, че а, ние сме осветени за винаги. Обърнете внимание какви силни думи. С тази воля, Божията воля, Христос да умре за нас, ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги. И да, обърнахме внимание и си спомняте какво е светията. Светията е човек, който е, буквално думата на еврейски означава режа, отрязвам. Човек, който е отрязан и отделен. В, петък, ако бях, в среда, ако бяхте на служба, дори използвахме думата заделен. Ти заделяш нещо. Защо? Защото то ще трябва, защото то ще бъде за, за, твое добро. Бог заделя тебе и мене в момента, в който сме повярвали. И думата, разбирайте, а, ус, а, светия. Бог те е отделил, за да можеш ти да живееш за, свята, за свято дело. Като съпруг, като работник, където и да си. Имаш една единствена отговорност. Да живееш за Бога. Как като съпруг, аз ще живея за Бога, пък трябва да се грижиш за жена ми. Мъже, възлюбете жените си, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея. Ето, служба към Господа. На работа като си. Словото казва, вие, които сте работници или роби, в, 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 в Библията се използва, но в наше време работници и някои работни места и е роби, ама за това няма да говорим. Вие, които сте слуги, казва, служете на Господарите си като за Господа, а не като за предочички. Т.е. докато шефа е тук и ти си номер едно, шефа е номер едно и всичко е номер едно. И ти си най-добри и чисти всичко. В момента в който ще е възстръгне ти викаш, ама не го това? И почваш да се върши работа през пръсти. Библията казва, не, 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 ти си различен, ти си светия, ти си отрязан от всички други работници, ти си работник, който познаваш Господа. Ти си светия на твоето работно място, ако дойде време да напускаш по някаква причина, не трябва след тебе шефа да рече голяма шматка, добре, че се тръгна. Той ма лъга, той говори против мене, той говори зад гърба ми и той тия е неща. Ти си различен, ти си отрязан за Божия слава. Та, какво ни носи спасението от Христос? Първото е пълна свобода да служим на Бога с любов. Ако ние искаме по наша сила да се спасяваме, няма свобода. Там ти си правиш един закон или следваш един закон, който не те оставя секунда да имаш мир в тебе, защото все нещо не е наред. Това са моментите, където най-го виждаме, когато се отива на погребение. Не знам дали сте ходи на погребение, и там започва. На изток ли? На запад ли? Усмихната ли? Не усмихната Чувам, на някои места пирони забиват, на други места огледалата закриват. И ако не закриеш огледалото, еди какво? Ако не носиш мъртвия, на каква посока го носиш? Правила, правила, правила и ти нямаш време да скърбиш за този човек. Ти внимаваш за себе си, да не ти, някакви, да не ти дойдат някакви уроки върху тебе или нещо от род. Христос ни дава пълна свобода. И второто е, Бог ни отделя, Христос ни отделя. Аз няма как да се отделя. Човека в най-добрите си неща, които той прави да се отдели, затваря се в апартамента, отива в някоя пещера и това е живота му. Това е за него светия, това е за него отделен. Библията казва, о, не, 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 не. Миналия път говорихме, свети Петър, какъв му беше занята? Рибар. Свети Павел, какъв му беше занята? Лодки правеше. Свети Лука, какъв му беше занята? беше лекар. Може да продължиме, да продължиме и да продължиме. Да продължим. Светият е човек, който е отделен от Бог за свята служба, а не човека сам да се отделя. И това е голямо благословение, когато Бог ти е спасител да не се объркаш. Следващото нещо, което ни казва текста е, че всеки свещеник, като стои и служи всеки ден, принася много пъти същите жертви, които никога не могат да отмахнат грехове. Това е старозаветната система. Тя има за цел да ти напомня година след година, че ти си грешен. Но той, като принесе една жертва за греховете, седна завинаги от дясно на Бога. Искам да обърнете внимание какво е действието, което свещеника прави и какво е действието, което Исус прави. И сега ще ги подчертая. Единия стои прав, другия е седнал. И това е много важно. В една култура ти сядаш, когато делото ти е свършено. Седни и си почини. Нали така казваме? Стани и почни да вършиш някаква работа. В Старозаветната система е нямало почивка. Свещениците са били на три смени. Там постоянно е имал някой, който е имал нужда от някаква жертва. Някой е излагал, някой е откраднал, някой неволно е направил нещо а, трети коня му, вова му е убил нещо. Трябва да се ходи постоянно при свещеника, за да може да, да принася тия жертви а, към хората. На три смени са били. Нямало е почивка. Стол не е имало в храма. Нон-стоп, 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 нон-стоп. Обаче, когато отиваме при нашия първо свещеник, какво прави той? Седна. И как седна? Вижте следващата дума до седна. Завинаги. Делото на спасение, което Исус Христос върши, е завършено завинаги. Нито ти можеш да добавиш, нито можеш да отнемеш. Толкова е велико нашето спасение. Толкова е велик нашия Спасител. В Божието присъствие той седна. Между другото, в протестантските църкви, обърнете внимание, ние сядаме. Защо? Защото делото на нашето спасение е завършено. И ние имаме наслада във връзката с Господа и не му се отплащаме, а го възлюбваме. И в истинската любов, казва апостол Йоанн в 1 Йоанна, няма, спомните ли си какво нямаше в истинската любов? Няма страх. Страх от Бога. Защо? Той е дал сина си. Той ми е оправдал. Той всичко е направил за Как аз ще се страхувам? Аз трябва да го възлюбя. И как ще се отплатя на Вечния? Как ще се отплатя на То, който е сътворил абсолютно всичко? Какво ще му дам? Ще взема от неговото за да му дам не. Възлюби го. Възлюби го, възлюби го, възлюби го, казва текста. И има един момент, когато Исус ще стане отново, стих 13 и от тогава насам чака, докато се положат враговете му за негово подножие. Това е момента на неговото второ идване. Когато ще дойде консумацията и нашето пълно спасение. И тук искам да обясня нещо много важно, защото много са шири в нашата страна. И в църкви го има, извън църкви е масло. Ще обясня един термин, доколкото мога. Той се казва пробация. Това е момент, когато затворник излезе от затвора. Минал се вече а, присъдата. И трябва да ходи всеки месец, всеки ден, всяка седмица, зависи какви са условията на едно място, и да се подписва, че е бил там. И определени неща може да прави, и определени неща не може да прави. В момента, в който той не дойде един ден да се подпише или направи едно от нещата, които не трябва, обикновено е нещата, за които е бил обвинен и е влязъл в затвора, в момента, в който той едното направи, т.е. не се подпише или другото направи, то об обратно влиза в затвора. Това е пробация. На много от нас връзката ни с Бог е основана на тая дума пробация. Бог ме е спасил и ме е дал този подарък и от тук нататък аз трябва да се чекирам в църквата всяка неделя, всяка сряда и трябва да правя определени неща, защото ако не ги направя, почват големите шамари и край. Това е пробация. На нас ни е дадено спасение. И това е много важно. Ние бъркаме спасението до момента, в който казваме Да, на Бог. Като той ни е даде то голям подарък и ти казва образно казано, ето моето спасение, искаш го, ти казваш искам го и го взимаш и, и там не свършва връзката. Обаче, искам да ви кажа, че нашата връзка е много повече от момента, в който кажеш да на Бог. Това е началото от там нататъка започва живота по Бога. От да нататък ти много простовато ще го обясна, почваш да си казваш, абе, как така ще ме възлюби той? Аз съзнам какъв съм. Той ме знае по-добре, що знае помислите и намеренията ми, защото някой път ние се объркваме, там ще си помисли и намерения. Как? Какво е това спасение? Кой е той спасител? И за да ме спаси, трябваше сина му да домре да вместо мене. Тя тая работа с греха май бая дебела. Ако трябва Божия син да умре за мене. И в дали момент ти си казваш, аз трябва да го познавам повече. И това е момента в твоя живот, мили братко и сестра, когато ти вече не гледаш Божиите ръце, какво може да ти даде? А търсиш Божието лице. Кой е Той? И разбираш, че като Него друг няма. И тая любов, която се усети от Него, си казваш, ако Той спре да ми помага, аз пак ще го обичам. Спомняте ли си имаш един човек в Стария Завет? Йоп той използваше ни такива много, много странни думи. Само доброто ли ще вземем от Бога, а не и злото? На друго място казва, Господ даде, Господ зе. да бъде благословено Божието име. За такъв вид, връзка говоряме ли, братя и сестри? Йов не търсише Божиите ръце, какво благословение може да получи. Той търсише Божието лице. Той искаше да го опознае повече и повече. Твоето и моето спасение не е пробация. То е спасение. Бог ти се е разкрил превъзходен. Възлюби го. Търси лицето му. Спри да търсиш Ръцете. Един мой професор в семинарията, всеки път, когато ставаше въпрос за разлика между религиозност и между вяра, така казваше. Целият си християнски живот, аз го прекарах в скокове, в клякания, кланяния и християнски легализъм. Закони, обичаи, изисквания. Това може, това не може. Стани, легни, поклони се, затвори очи, отвори очи. Но когато ми разказаха, за Божията милост и благодат, тогава аз усетих бащината милувка. И тогава дойде моето истинско спасение. Това е което ни казва автора на Евреи. Ако ти оставиш Бог да бъде твой спасител, идва нещо много повече от благословените. Защото нека си признаем, Библията казва Бог благославя и невярващия и вярващия. Но вярващия има привилегията да познае този, който го благославя. И живота му придобива мир, който той свят не може да разбере. Надежда, която нищо не убива. Библията казва нетленна надежда. Няма умиране. И радост. Постоянна. Защото ако нямаш постоянна радост, ти ще се радваш само в момента ти, когато си благословен. И в момента, когато не си благословен, има някои хора, така и си казват, вече два месеца Бог ни е отговорил на молитва. Два месеца Господ ни ми е помогнал. Два месеца моля се за нещо и то ни идва. И идва едно разочарование от Господа. Защо? Защото Бог ни ти е тия баща. Бог е кафе автомата, в който ти си слагал 50, 50, 50, 50 стинки, 50 стинки, 50 стинки, 10 лева вече си вкарал в автомата и, кафето, което трябва да струва 50 стотинки при първата молитва, да има отговор, не излиза. И какво правим обикновено? Почваме да блъскаме машината, да могат монетите да излязат по някакъв начин. Почваме да роптаем срещу Бога, защо нещата не са такива, каквито трябва да бъдат според нашия стандарт. Та в Христос, и когато ставиш спасението ти в живота да бъде Божието дело, а не твоите напани, значи идва свобода в живота ти, идва осветеност, ти си свят, ти си различен и Бог те отделя и Бог ти дава силите да бъдеш отделен, да бъдеш пример, да бъдеш тия работи. И последното текста ни казва, ти имаш едно уверение в Христовото дело. Твоето и моето спасение е от един, който е седнал завинаги от дясно на Бога. Исус, образно казано, е дясната ръка на Отец. Е, това е фраза, която и ние използваме днес. Той е дясната ми ръка. Ма ние знаем, че много повече. Те са едно. Но автора тук иска да ни покаже Твоето и моето спасение е невероятно. Защо? Защото имаш невероятен спасител, който е в Божието сърце. Естих 14 е много хубав. Защото с един принос, той усъвършенствал за винаги онези, които се освещават. Не знам дали обръщате внимание на тая силна дума, която ни казва текста за винаги. С един принос. Нещо невероятно става. И въпросът е, кои са тия, които се освещават? тебе и мене, които сме повярвали в Господа, покаяли сме се за греховете си, имаме уверение, че ни е простено, имаме силата да вървим в този нов живот, защото сме новородени. И това само Бог може да го направи. Исус, когато се срещна с Никодим, каза, трябва да се родиш отгоре. Трябва да се родиш отново. И никоим им казва как ще се роди отново. Не мога да вляза при мама, сигурно майка му е починала. каза, да, не, не, аз ти говоря за човешки работи, ти не ги разбираш ми, ако тръгна за духовните да ти говоря. Когато човек се спаси, той става нов. Ей, та книга става книгата на живота. Църквата. Става мястото на събирането на Божиите светии, където аз съм част от тях и искам да бъда с тях. И когато Бог ти стане номер едно в живота и осъзнаваш, че не е само иконата, не е само кръста, не е само някаква а, философия, защото християнството не е философия, християнството не е и начин на живот, християнството е нов живот. ти си отрязан, свършва старото, не е нов. Започваш живот. Един млад богаташ попита Исус, знаете, предчита историята. Спасителю, какво да направя, за да насъда вече живот? Отговора на Исус беше страхотен. За да влезеш в живот. Страхотна фраза. Ще кажеш, че до тук сме на ръба, а, а, а да влезем, а да излезем. За да влезеш в живот. Християнството е живот. Не правила, морал и етика, които сме си измислили и трябва да ги следваме. Той е абсолютно нов живот. За да го живееш, този живот ти трябва да си новороден. И това става единствено чрез нашия Спасител Исус Христос. Думата е много интересна, която казва усъвършенствал за винаги. Думата за усъвършенствал е телестай на гръцки. Трябва да използвам тази дума, защото е много важна. Което означава да прехвърлиш едно нещо напълно, съвършенно, в пълнота до другия край. Отаваме думата телефон. Фон е звук, нали така? Теле е край да прокараш звука от единия край до другия край пълноценно. Телевизор. Картина. Една картина да я прехвърлиш до пълната и край, до пълното и това до другия край. Тук текста, който ни казва е, че Исус Христос усъвършенства напълно и ако не можем да разбереме думата усъвършенства, какво значи авторът, вдъхновен от Бог, дава и втора дума за винаги. Няма добавка, към това нещо. Когато Исус умира на кръста, знаете ли коя дума използва? Тателестай, което означава, в нашите преводи много често е написано свърши се, но най-правилният превод е извърши се. Спасението на хората беше извършено и изпълнено до край. Когато Твоя моя Спасител тръгва да ни спасява, Той го прави веднъж за винаги съвършенно до пълната му пълнота. И ти не можеш по никакъв начин да добавиш. Какво можем да добавим към смъртта на Христос? Нищо. Дори Павел казва, са се с Христос, не аз се разпънах, не аз пострадах и такива работи, Съраства си с Христос и не вече аз живея, а Христос живее в мене и живота, който сега живея, го живея с силата. На Божия сен, който ме възлюби и даде себе си за мене. Това трябва ме, братко и сестру, да е Твоето и моето свидетелство ние вече не живеем за себе си. Защо? Защото в дания момент се оказва, че ние много не се обичаме. Христос е той, който не е възлюбил до пълнота. Христос иска да премахне всяко нечисто нещо в нас. Ние обичаме грековете си, радваме се на грековете си, наслаждаваме се на грековете си, самоунищожаваме се и се мислим, че ние много се обичам. Павел казва, о, не, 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 не. не. Само един ме е възлюбил и не съм аз дори. Не съм възлюбил себе си само Христос ме е възлюбил. Библията казва, защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не от самите вас. Това е дар от Бога, не чрез дела. Обръщате внимание колко пъти? Три пъти той казва, от не от самите вас, то е дар от Бога и не чрез дела. Защо? За да не се похвали никой защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Каква роля играят делата в християнския живот, ако спасението не е по дела? Когато ти си спасен, ти влизаш в, образно казано, релсите на християнството. Ти започваш нов живот. Започваш живота. И този живот, доказателствата за него са делата, които ти вършиш, а не делата да предхождат вярата. Затова той казва тук много внимателно: Спасението по благодат, но след като си спасен, ти друго освен добро не можеш да правиш. Ти си нов човек. Сега има много коли, които на запад ги преправят от бензин и дизел, ги преправят на електрически коли. И може би една не толкова хубава ам, метафора, но горе-долу аз си го разбирам по този начин. Ако до сега съм карал с бензин и с дизел, изведнъж Господ идва и ми взима сърцето, двигателя, и слага ново сърце, нов двигател, който е на ток, най-голямата глупост, която мога да направя е да продължавам да пълня резервуара с, ден... с дизел или с бензин. Няма да тръгна. Няма да тръгна, защото аз имам много сърце. И понеже имам много сърце, аз резервуара не го пълня с дизел или бензин, аз го пълня с ток. Как го пълня с ток? Като вляза в мрежата. Бог е нашата мрежа, Бог е нашата сила, Бог е нашето всичко. И само когато сме вързани в Него, свързани в Него, тогава получаваме и силата, и всички тия неща. Това каза автора, а, Апостол Павел. По благодат си спасен, чрез вяра. И то не е от Тебе, то е дар от Бога. Не чрез дела, да не вземеш да се похвалиш, да забравиш Господа. Защото си Негово творение, създаден в Христос Исус, за добри дела. Ти си нов човек, създаден си в Христос, само за добри дела. От Тебе гнила дума не може да излиза, дори да си прав. Исус Христос беше най-правата личност на този свят. Нали така? Гнила дума излезе ли от Него? Не. Хората се възхищаваха на Неговите слова, а Той имаше правото да натири всеки. Един път нямаше гнила дума. Дори апостол Петър казва, когато го хуляха с хула, не отвръщаше. Тоест, като го псуваха, Исус не псуваше обратно. Когато го плюеха Исус, не ги плюеше обратно. Защо? Защото предаваше делото си на този, който може да съди справедливо. Това е Твоята и моята задача, мили братко и сестру. Затова си спасен, затова си отделен, затова си светия. Да бъдеш за благословение на хората около нас. И завършваме с последната част, Стих 15 казва: Ай и Святия Дух ни свидетелства за това защото след като е казал, ето завета, който ще сключа с тях след тези дни, казва Господ, ще положа законите си в сърцата им и ще ги напиша в умовете им и прибавя и греховете им и беззаконията им няма да помня вече. А където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. С две думи. Авторът на Евреи накрая ни казва, че Твоето и моето спасение е Божия воля. То е изработено чрез делото на Бог Син, Исус Христос. И Святия Дух потвърждава тези неща, че е Божия воля и че е изработено, че слушайте как почва текста, и Святия Дух ни свидетелства това. Твоето и моето спасение е дело на Христос, но е в съглашение в Светата Троица. Бог го иска, волята му е такава, Бог си не изпълнява волята и Бог Святи Дух потвърждава, че това нещо е така. Имаме, образно казано, трима свидетели, че нещо наистина е така. Отец казва спасен си, Исус казва спасен си, Святия Дух свидетелства, че ние наистина сме спасени. Какво да правим с всичко това, което казахме? Може би най-краткото нещо, което може да кажем е влез при Исус, но излез от религията. Като под религия, до сега предполагам, разбирате, говорим от началото на евреи, половин година, вече цяла година, става въпрос за себе праведно отношение. Не можеш. Не можеш по никакъв начин. Бог не иска да му се отплащаш, Бог иска да го възлюбиш. Когато човек познае Христос истински, той разбира, че всяко религиозно дело, което е правил, за да трупа точки пред Бог, е било абсолютно безмислено. Какво може аз да дам на Бога, което да го впечатля? Няма. Аз взимам от Неговото, за да дам на Него. Не става. Дори когато даваме в църква, ние не го правим от задължение. Библията каза, който дава да дава на, на драго сърце. Той е израз на любов. Бог ме е благословил с 100%. Как аз няма да дам 5, 10 или колкото там решите в сърцето си? То не е от задължение. Той е от благодарност, че той, който ме е възлюбил, продължава да се грижи за мене. И аз мога да бъда използван в Неговото дело и да благославям други, които са около нас. И когато ти осъзнаеш Христовата личност, Христовото спасение, естеството на Твоето и Моето спасение, тогава ти си казваш: Никво дело аз не мога да добавя. Какво да добавя? Какво да дам на Господа? Абсолютно нищо. Освен да го възлюбя. Между другото, мили брати и сестри, християнските бракове. Основата на християнските бракове е тази връзка. Когато женим човек в а, семейство, в църква, не знам дали сте обръщали внимание обещанията, които си дават. Обещавам да ти бъда вярна, докато смъртта на разделя и в здраве, и в болести. И в трудности, и в проблеми, и във всичко. Няма едно условие. Обещавам да ти бъда вярна, докато ти си ми верен. Обещавам да те обичам, докато ти ме обичаш. Обещавам да те почитам, докато и ти ме почиташ. Обещавам да те таковам, докато и... няма такова нещо. Защо? Защото в християнския брак главата на мъжа е Христос. Главата на жената е Христос, мъжа в Христос. Няма условия там. Мъжът трябва да я възлюби с безусловна любов. И на безусловна любов, какво може да кажеш ти? Ти почиташ от радост. Ти обичаш от радост. Защо? Защото той те кара да летиш. Ти не му се отблагодаряваш, че е толкова добър към тебе. Ти го възлюбваш повече с цялото си сърце. Ти не питаш, мамо, ако дойде ден да се разведем. Няма такъв въпрос в тебе. Защо? защото Той всеки ден те уверява в любовта си. И ти имаш пълен мир относно това нещо. И то мир не е така, кара да си кажеш, о, сега отивам, му разбивам всички банкови сметки, похарчвам и тия работа. Не, там нещо в тебе не е наред. Ти казваш, ако той така ме обича, аз лета, какво мога друго да направя, освен да го обичам по същия начин? Вярата ни не е основана на обича морал. Извиняйте, на обича и морал е основана. Ние обичаме и затова сме такива. А не такива сме, за да можем да обичаме. Разликата е корено различна. Първо Господ нас не възлюби. Исус казва на учениците, първо аз възлюбих вас, а не вие мене. Това е връзката ни с Спасителя. И тази сутрин, ако ти си спасен и връзката ти с Бог не е основана на това да му се отблагодаряваш, а е основана на това да го опознаваш, твоето сърце, мили брат, и сесто, трябва да блика от радост. Защото Бог, чрез Словото Си в еврей 10 глава, ти изяви прелеста величието на сина на Твоя Спасител и ти показа какво прави това на практика в твоя живот, освен спасяването. Ти. Пълна свобода, освещение, осъзнаване на личността на Христос, че Неговото дело е веднъж и завинаги направено. И третото е, че това всичко е дело на Светата Троица. Бог го желае, Христос го изпълнява, Светия Дух го прогласява, така е. И завършваме с тази част, където казва, където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. Ако на Тебе Христос ти е простил и Ти си се покаял истински, не може да има мисъл в Тебе как да се отблагодаря на, на Господа. А мисълта е, обичам Те, обичам Те, обичам Те, Мои. Спасителю. И това ако си спасен, радост. Обаче може да има тук сред нас и друга група, които не са спасени и начина по който го разбирате, го разбираме е този текст не ви носи никаква радост. Защо? Защото той разбива вашата система на себеправедност. Вие сте си мислили, че до сега трябва, трябва, трябва да правите, трябва да впечатлявате Господа с, с всички възможни неща, каквото Той ви даде, би трябва да му връщате чинията пълно обратно с всичките неща. И, и това послание няма радост във вас. Това, че Христос завинаги е твой спасител и Твоето спасение, веднъж за винаги ти нямаш радост в това нещо. И как да кажа, това е като една защита на моята себеправедност, защото този стих ти казва, ти с нищо не можеш да се гордееш пред Бог. Ти трябва смерено да прекониш глава и да кажеш, как така заслужих тая чудна любов, Бога на славата, да умре за мене и да ме спаси. То текст ти казва, пусни кормилото на живота си и го дай Божиите ръце. Хао! Как ще пусна аз кормилото? Аз, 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 ако аз не съм моят ум, моето разбиране, с моето робени с Фейсбук и, и те работи съберат цялата информация на този свят. Как така ще се обърка в някоя истина и какви ли не работи? Текстът ти казва има една истина и това е Христос те е възлюбил, Бог е изработил твоето спасение и те призовава да го възлюбиш с цяло сърце и с целия си живот. И ако ти мислиш, че трябва да държиш кормилото от живота си, нека ти кажа, мили братко и сестро, мили приятели, че Сигурно си кисел в живота. Като цяло. Неспокоен. Неуверен. Мир, радост, надежда, тия работи, много, много не ги разбираш, защото не си ги опитал. Радост, чат, пат, нещо ти се случи, дойдете и това, но мир, радост и надежда от Бога, това са абсолютно чужди термини, защото си осъзнал постоянно, че твоята себеправедност е недостатъчна. Защото стандарта, който ти сам си си изградил, ти трябва да го поддържаш, а това е невъзможно. Божия стандарт бе посрещнат и изпълнен от Исус Христос, нашия Господ и Спасител. И ти, бидейки в Христос, си обявен за праведен. Това е красотата на нашето спасение. Ако ти си от втората група, извикай към Исус. Кажи, Господи, не мога, сринах се, пробвах всичко, не мога. Помогни на моето неверие. Дай ми надежда, дай ми радост. Исус казва: всеки, който вика, аз ще му отговоря. Елате при мен всички, които сте отрудени и обременени от вашето дело на себе праведност. И аз ще ви успокоя. И ще намерите мир на душите си. Само нашия Спасител може да направи това.